също по компетенция, каквото имате като въпроси, по отношение на ремонта, по отношение на това, което виждате. Всички дейности и да ни дадат възможност от първата седмица на януари да започнем с всички събития. За вас медиите, за да ви улесним влизането и излизането и режима на покупателния режим, вие медиите ще влизате през вход B2, който изцяло там ще имате съответно регистратура, в която ще получавате своите бачове или ако имате някакъв проблем логистичен, там минавате проверките и влизате. И съответно ще... Това ще е зона за хранене, тъй като те пак ще на този вход. Ето тук ще ми направим. Thank you.
каже, тази зала е уникална за Европа в момента. Няма аналог. Срещи на върха, на срещи съвети на министри ще се провеждат именно тук в тази зала. Залата е включително с обезшумяване на столовете, на масите в кабините, за да не предизвикат дискомфорт по време на превод. Благодаря ви на колегите, които са на пулт. Имаме на председателството, винаги националната медия на Европа, на всяко председателство. Ние паралелно през формата и апаратурата, която се произвежда от нашия бродкастър. Така че след това, когато приключим... Има ли въпроси? Предстои да видим. Той няма да идва само господин Юкер, само така. Малко.